за сериозното поскъпване на тока в разгара на зимата. За това ще говорим в следващите минути. Наш гост вече е Георги Кадиев, който е бивш заместник министър на финансите. Човек, който обаче се занимава точно в тази енергийна сфера с търговия и може да ни каже доколко в момента прогнозите и искането на базата на доклад на Комисията за енергийно и водно регулиране за по-високи цени е реална. Доколко има основания за такова искане, господин Кадиев? Според мен това, което направи КЕВР с увеличение на цената на електроенергията с 11% е подарък за правителството. В смисъл, реалното увеличение трябваше да бъде много повече. Сметките на КЕВР показват, че трябваше да е 64%. Факт е, че цените на свободния пазар за компаниите за последната една година се увеличиха 4 пъти. Януари месец цената беше 100 лева, сега примерно за днес е 464 лева. Вижте какво каза обаче националният омбудсман Диана Ковачева. Тя изрази съмнения за непрозрачност на процедурите, в рамките на които ще бъдат формирани новите цени. Имат ли основание? И днес, доколкото разбирам, има обществено обсъждане на тези цени и там би трябвало да има прозрачност. Проблема не е, че това, че се увеличава с 11%. Правителството, според мен, не би трябвало да се меси директно в определението на цената по какъвто и да е начин, а би трябвало да компенсира тези, които са най-засегнати. И трябва да се концентрира там най-вече върху бизнеса. Има много мерки, които могат да направят. Предното служебно правителство не приложи на практика нито една мярка. Беше изключително слаба политиката към компаниите и бизнеса си го плати. Вашата логика обаче е точно обратната на това, което дават като заявка новите управляващи. Те още в първите си дни казват, ние ще направим така. Дори Корнелия Нинова каза, аз ще гарантирам, че цената на електроенергията няма да се увеличи. Добре. За битовите потребители. Има, как става това? Има няколко начина по това нещо. Единият начин е да направят мораториум. Според мен абсолютна грешка на цените. Втория начин е да променят закона така, че да забранят КЕВР от 1 януари да променят цените и да направят цените фиксирани за една година напред. Което има и обратна страна. Цените могат и да паднат и тогава КЕВР няма да може пък да сваля цените. Това се случи в началото на пандемията 2020 година. Третия начин и най-правилният според мен е намаляване на данък добавена стойност за определен период от 20 на колкото искат процента. До 5% могат да го свалят и по този начин компенсират 11% увеличение на цената. И все пак това, което казахте, е много любопитно. Ако правилно съм ви разбрала, за въвеждане и за определене на таван на енергийните цени. Можем ли да го направим само за зимните месеци, например? Можем да. Само за тези критичните месеци, в които наистина за хората ще бъде изключително трудно да плащат сметките. Има мерки, все пак да кажа, че най-големият удар в момента е върху бизнеса. Тези 11% за битовите потребители не са чак толкова само, много. Само, че има 30% повече. Готвен скок точно за парното в София. Това е, друга тема. И там голямата грешка е на кмета на София, госпожа Фандъкова, която не направи когенерация за тези 12 години, откакто е кмет, допълнителна когенерация, така че да може чрез крос-субсидиране цената на парното да се субсидира от високата цена на електроенергията. Там реалистично, ако КЕВР бяха направили сметките чисто математически, увеличението на парното трябваше да е близо 100%. Те с куп компромиси го докараха до 30% и сега вече Столична община и правителство трябва да намерят начин да компенсират, пак казвам, не всички, защото не всички имат нужда. Най-голямата грешка е да компенсираш всички по-равно. Това е като да раздадеш по 50 лева пенсии, независимо дали имаш 1500 лева или имаш 300 лева. А как да се диференцират? На базата на какво? Ами, давам ви пример с бизнеса. Дадоха по 110 лева мегават час на всяка една фирма, независимо от тя на каква цена е купила енергията. Аз знам фирми, които са купили на цена под 110 лева за цялата година. На практика те в момента ще плащат 0 лева за енергия. Аз знам и фирми, които са купили на цена на борсата. Тя всеки ден е различна. За ноември месец цената беше 408 лева средно. Добре. Фирма, която е купила на 100 лева и фирма, която е купила на 408 лева, трябва да получат еднаква компенсация. Господин Кадиев, ако уравнението е следното, пазим битовите потребители, там се опитваме да потискаме цените или да ги замразяваме, за сметка на това обаче бизнеса все повече страда, има ли правилно решение на тази сложна задача на глед? Има правилни решения, много от тях. И те са предлагани на правителство. Пак казвам, предният служебен министър абсолютно нищо не направи в тази сфера. Два дни преди да си тръгне, предложи намаление на цената на ДДС. В Чехия, примерно, премахнаха изцяло ДДС за електроенергия за ноември и декември и предложиха вече законово премахване за цялата 2022. Никой при нас не го направи това нещо. Можете да направите следните неща. Примерно, можете да кажете АЕЦ Козлодуй да организира търгове за търговци на електроенергия само до размера на тяхното портфолио. Имат клиенти за 20 мегавата, купуват 20 мегавата. Това, което направи АЕЦ Козлодуй,
септември месец. Направи търг за 300 мегавата на много ниска цена, излезе 237 лева. Пропуснатите ползи, ако бяха продали сега на борсата, са от порядъка на 100 милиона лева за 3 месеца. Тази енергия в голямата си част беше купена от швейцарски, словенски, словашки, хърватски, гръцки, румънски и какви ли не компании, които нямат един клиент в България, замина енергията навън, субсидирахме швейцарската икономика, цените при нас останаха високи и в момента няма никаква отговорност. 100 милиона лева изчезна. Как се регулира това и кой? Ами Министерството на енергетиката, по принцип предприятията към Министерството на енергетиката, каквото е АЕЦ Козлодуй, са търговски предприятия, би трябвало да имат собствена търговска политика, но е факт, че Министерството на енергетиката им дава насоки. И така трябва да бъде. Вижте какво казва част от енергийните експерти обаче. Ако се променят някои порочни практики и механизми за изчисляване на тези увеличения в цените, можем да видим различна сметка. Хубаво. Добре. Нека предложат. Аз не съм видял конкретика. Какво значи някои порочни факти? Искам да видя конкретика. Порочни практики говорят. Както Диана Ковачева се усъмни в прозрачността и начина по който се формират тези цени. Всяко нещо се плаща в крайна сметка. И се връщам към цената на парното. Увеличиха цената на парното в София с 30%. За да не е 100%, както ви казаха, да е 30%, увеличиха цената, на която НЕК ще изкупува енергията от Топлофикация София, която произвежда електроенергия. На 670 и няколко лева. Което в крайна сметка ще помогне на Топлофикация София, но тази енергия, която НЕК ще купува свръхскъпо, се плаща от всички нас, данъкоплатците. И един човек, който няма парно в Кърджали, в Ловеч и в Стара Загора, примерно, ще трябва да плаща парното на софиянци. Защо? Ето ви порочна практика. Само, че такава е ситуацията и трябва да почне да се развързва сантиметър по сантиметър, което, за съжаление, не се прави. Всичко това обаче са решения на краткосрочните проблеми, а дългосрочния. Каква енергия България ще инвестира и ще направим ли тази трансформация? Вашето становище е, че трябва да развиваме ядрена енергетика. Такова ли е обаче на новите министри? Една от малкото високи технологии, които имаме в България, работещи, трябва да се прави ядрена енергетика. Трябва да се запази въглищната енергетика максимално дълго, защото единствения... Това е в конфликт с плана за възстановяване. Ами аз чух екологичния министър, който вчера обясняваше как трябва да затваряме въглищните централи, и това за мен е голяма глупост. Заговори се за 2026 година. Това първо ще унищожи изцяло района на Стара Загора, Хасково до голяма част, дори Нова Загора, Сливенска област, частично и Ямболска област. Те ще се превърнат на практика в призрачни области. Там друг бизнес, освен Марица Изток, няма. А до кога можем да ги държим? Ами, Полша взе решение до 2049 година. 80% от енергията в Полша се произвежда от въглища. Единственият ресурс, който имаме български, който не зависи от цените на световните борси, това са нашите въглища. Ние нямаме газ, нямаме ядрено гориво и когато цените там тръгнат нагоре, ние плащаме по-високите цени. Въглищата са единствено. Защо трябва да се отказваме от това нещо? И цяло ново АЕЦ Белене, това ли си представяте? Според мен да. Имаме площадка, имаме реактори, не виждам никаква логика да не правим АЕЦ Белене. Добре. Благодарим ви. Следим с интерес всички действия на правителството. Това беше изведено като приоритет, че енергийната криза ще бъде още в първите дни важната тема, с която те ще се вземат.